Но въпросът е да се разбере как. Ти като станеш материалист, т.е. като се прогласиш веднъж за материалист, кажеш, че религията е опиум за народите и я изхвърлиш, забраниш я, все пак ти не можеш да премахнеш от хората духовния глад. Защото всеки човек има духовен глад. Нали, никой не може да живее само с материалното и с насъщане и с забавленията. И когато ти изпитваш... Не никой, но не всички. Не знам, аз мисля, че даже и да си много, как да кажа, някакъв човек такъв сравнително елементарен, пак искаш да знаеш, примерно, как се е породил света, изпитваш някакъв духовен глад. И той се запълва лесно и бързо, точно с окултизъм. Окултизмът ти е прекия път. Нали, когато ти искаш да по някакъв начин да почувстваш, че живееш малко над животинското равнище, защото то другото си е животинско, не само да задоволяваш каприсите на тялото. Това не е нормално за един човек, каквото и да си говорим. Това не е човешко точно. Нали, и окултизма ти дава, първо окултизма дава на своите адепти усещане, че те са много възвишени. А те търсят това. Окултизма ти дава лесни обяснения. Окултизма ти дава чувство на сигурност. Така че според мен тези две неща е нормално да вървят ръка за ръка, защото нали, ти от едното лесно попадаш на другото. Някои успяват да излязат, други не. Да. Ако в смисъл на едното, че изпразва напълно или остава свободно поле за другото, съм съгласен. Само да добавя някакси, ако мога да кажа нещо по-общо състояние, добавящо и уточняващо към думата на Александър. То е следното, че окултизма е елитаристки, защото той винаги предполага иерархия на посвещаванията. Непременно. Значи във всяко едно окултно общество неизбежно ни откриваме, че има иерархия и все по-вътрешни и по-вътрешни и по-вътрешни. Трябва да го достигнем до най-посветения, който е в център. И това е принцип. Окултизма не може без такава структура. Обаче тя по някакъв начин съответства на структурата на някои общества. Били те олигархични, обикновено олигархични, които се стремят към това да се стигне до най-вътрешния център на властта. Те просто така са конструирани, че е вътрешен център на властта, от който върви всичко останало. Тоест принципа на окултизма с неговата иерархия на посвещенията и принципа на иерархичното общество, нали, в този смисъл, нали, че някъде има власт, която е в център и такива концентрични властови кръгове около нея, те си схождат едното. Другото е, че окултизм обикновено е детерминистичен, т.е. той отхвърля човешката свобода. Всички окултни науки и изкуства се стремят към това да докажат, че всичко е детерминирано, че всичко е в съгласие с някаква съдба и че всички тези неща могат да се изчислят. Ако ти си достатъчно добре напреднал в окултизма, ти можеш всичко да изчислиш, примерно ако си много добър астролог и съответно така добре да овладееш ситка на природа, че да можеш всичко да постигнеш чрез определени съществена технология. Нали? Ама наистина всичко. Тоест ти се поставяш на мястото на Бога. Нали? Което също е някакъв детерминизъм, защото Бога всъщност тайната на Бога е в голяма степен в свободата. А не в това, че той е голям майстор, техник и може нали, всичко да пресмята и нали, технологически много напред. Тоест някъде в тази посока може би трябва да се търси съответствието между този дух на цивилизация и на власт и окултните науки. Нещо, това си помисли. Да, не детерминизъм, ами точно властта да бъде човешка, лична. Да управлява. Защото ако има детерминизъм, той може да не е в твоя полза. Докато тук целта е, че всичко може да бъде в твоя полза. Не, значи това, че нещата са предопределени според някаква съдба, това не може да се говори в случая за полза, по-скоро дава някакво успокоение. Защото ако човек си каже всичко е предопределено, той отмахва от себе си отговорността и за своите действия, за чието и да било действие. Нещата са предопределени, какво се притеснява. Тоест това създава някакъв особен вид, който не е много човешки, защото човек трябва да живее в особена неопределеност, заради свободата си. Ами добре, тогава ако трябва да се върнем пак към нашата колега, която беше всъщност основен докладчик. Днес, като се опитвах да намеря в интернет някакви материали от сиди за романите на Ефремов, видях абсолютно несъвместими едно с друго мнение. Вие, ако трябва да кажете, сега като сте препрочала книгата и вече сте студент, какво все пак доминира като философско послание в тази книга по отношение на космоса, боговете, жената, мъжа? Какво се усеща? Като разбира се, не забравяме, че
посланието на един роман никога не представя еднозначно възгледите на един човек. Много по-добре е да ги търсим в личните писма, които пише на най-близките си или в дневниците си. Но когато четем този роман, какво се разбира? И същото идеята, която според мен основно залага, е за общество, в което в голяма степен има равенство. Много пъти е казано, че се достигне равенство много. И в някакъв момент за мен идеята за въпросната женското начало, женската богиня и всичко това не е да го наречем модерен феминизъм или нещо такова, със сигурност не е, а по-скоро е начин да покаже, че смисъл трябва да се достигне някаква добра симбиоза, да се намери среда. И точно идеята за това женско начало, за женските богини, за силата на жената, за красотата на жената, да не говорим, че Тарис на няколко пъти разговаря с индийски философи. Там също е засегната точно тази тема за красотата на жената. По-скоро според мен представя точно идеята за това, че жената е обект на не толкова на самостоятелност или нещо такова, а по-скоро, че на нея трябва да се гледа като на нещо изключително красиво и да бъде ценена от тази гледна точка. Общо взето, нали, това е едно от основните послания. Нали, след това и предправенето на статуи, нали, по модела на Таис и на Ерис. За мен определено не може да се твърди, че в някакъв момент... Но пък и самата книга показва, че Чатора е изключително добре запознат с абсолютно всички космологични идеи в различните религии. Неколкократно говори се дори за това как е създаден света в еврейското вярване. Образа на Лилит е намесен. Веднъж като негативен за евреите, веднъж като по-позитивен в точно култа към Рея Кибела. Също така индийците разказват за своите богини. И по някакъв начин разглежда се женския пантеон в почти всички тогава познати религии. Така че от тази гледна точка ми се дава достатъчно добра информация и представа за простите богини и за най-малкото смисъл. Тук говорим за една Хетера, която в някакъв момент търси познанието и обогатява своите знания, защото тя има най-малко количество знания за дори за 17 годишната си възраст, за после да не говорим. Тя изключително много израства и може би почти открива мъдростта за себе си. Така че в един смисъл това е една Хетера, която търси познанието и по-добър начин да й бъде представено, освен чрез близки до нея женски образи. Ето, например, преди време, като говорихме за романа на Гор Видал Сътворението, в него също ставаше дума за това, че се появяват хора, мислители, урфици, египтяни, вавилонци, разбира се, индийци, китайци и така нататък. Обаче, колкото и да четем, накрая особено става ясно, че главният герой на романа остава скептичен и недокоснат от нито едно от тези знания. Накрая той казва на своя племенник: средата е безкрайна, нищо няма смисъл и така нататък. Така че той е един абсолютно завършен скептик, главният герой Кирис Питама. Тук в този роман личи ли си, разбира се, говорим за образа на Таис, дали тя има симпатия към македонците или към египтяните или към гърците, защото тя е представена като родена Атина, обаче по майка откри. Да. Ето, вие казахте, има правилски китайски мъдрете, за да му се каже, че под небесната няма да се развие добре, защото жените там са неправдани, индийски. Да, всъщност, да. Има ли симпатия към някои от тези древни народи и ако има към някои от тях, към кои е най-силно?
Ми, според мен смисъл. Да. Според мен симпатия се усеща определено към Крит. Да. Към критяните. Защото тя смята Крит за своята най-истинска прародина. Посещението, което извършва в Крит. Тя вижда една фреска, която изключително много прилича на нея самата. На фреската е изобразена жена, която има същите физически белези като Таис, така че тя определено се причислява към критския народ, така че там симпатизира за мен, изключително много симпатизира на индийците. Да. Наистина изключително много, както и самата Ерис, между другото, е доста запленена от индийската идея, тя го казва, че нали, е опознала идеята за кармата и това е впечатлило и е харесало. Между другото, индийците тук и тяхната религия е представена много, много добре, много адекватно и наистина през целия роман, говоряки за елинизъм, все пак нали, е епоха сливаща нали, изтока и запада, може би точно чрез образа на индийците, разговарящи за религия с една гръцка хетера, е представено най-красиво това сливане. А впрочем, аз днес прочетох, че Ефремов, като е бил млад, е имал един сравнително краткотрайен брак. После е бил женен за своя колега, която е била също биолог, палеонтолог. И тя е починала 61-го година майче и той на следващата година са жени за една жена, която се казва Таисия. И тази жена Таисия явно е само така да не влизам в клюки. Но очевидно е, че имала много, много голямо влияние над него. Всъщност това е последната книга, която той пише. И той несъмнено е повлиян по някакъв начин. Да, но самият персонаж е много подходящ, защото за не всяка жена се знае, че е пътувал толкова надалеч. Да. За тези това е сигурно. Да. Всички го потвърждават. И съм напълно нормално е, тъй като нали, пишеки роман, нали, героините изказват неговите мисли, тъй си неколкократно повтаря, че всъщност най-висшата функция на жената е да бъде муза и вдъхновителка. Да, но ето тази третата му съпруга, това, че сега от Тейсия, той това просто го е приел като някакъв знак, че нали, трябва да напише нещо такова, защото нали, за всички е било много голямо. Много голяма изненада, понеже той се е занимавал, както много други хора, в травматичното време след Втората световна война и по време на тази студена война. Нали, за много хора единственото възможно мисловно бягство е било фантастиката. Да пишеш за различни места, където се случват различни неща. И когато е написала Мъглената Андромеда, е бил подложен на натиск, че преклено голям оптимизъм, преклено много хуманизъм, преклено миролюбиво, накрая завършва всичко, всички се обичат и така нататък. И той пише нали, до някъде под натиск една друга книга, която се нарича Часът на вика, за едно друго място на света, където хората живеят по един много лош начин. И тая книга я прочетох и в момента, в който я прочетох, я забравих Часът на вика. Защото явно е писана под натиск и след... Да. Така че обрата към античността е дошъл сравнително късно в неговия живот, под влияние нали, на тази жена, за която той се жени след смърт на втората си съпруга до някъде. И това показва как един много способен човек много бързо може да натрупа огромна еродиция за неща, за които по-малко се занимава. Всъщност, разбира се, когато един човек е извънредно талантлив в някоя насока, то е, за него може да се заповеда, че е талантлив в почти всичко останало. Цялата работа е, че нали, ти разбира се си майстор технически в едно нещо, но това не означава, че не си способен да разбираш какво ли не. Така че, такива високо интелигентни хора много добре знаят мярката. Примерно той според мен не прави никакви грешки в своите представения на античната култура. Не. Аз много внимателно гледах нали, как това е написал нещата за Атина и всичко е наред. Ти не можеш да предположиш, че това не е класически филолог, макар че той не е така.
всичко написано съвсем точно. Тоест, това е човек, който много точно измерва, защото ти можеш да направиш много грешки винаги. Въпросът е да спазиш мярка, т.е. да кажеш само това.